Хваста с верове, аз съм Рос и ударихме 10 милиона гледания на канала ми. Така, и реших, че послушай 10 милионата абонати ще бъде страхотна идея, ако посветим този клип, ако посетим това видео на този клип, някакъв, който го е качил мутикара, клипа с войното, ти казва, ще реагирам днеска на това и... Не ми харесва... Какво? Не ми харесвате шапката? Добре. Не ме! Не те и кога се рози, бе, малки деца, които те гледат. Те ресува. Така, защото сме в стила на мутикара днеска и нека да направим нещо, да видим това клипче за какво става дума. Чух само първите 10 секунди и това MC е страхотно, защото това е уникална песен, човек. Направо съм превъзбуден, брат, превъзбуден съм. Той е по-добър, той е по-добър от 100 кила, 100 кила. Кой не е по-добър от 100 кила? Добре, ага, почваме така, започваме хора и така. Започваме. Добре, не знам какво ми става. Айде да започваме. Давай, газ. Сега започваме видеото. Ей, той го казва, човек. За кое също го казвам? Добре, сега започваме. Why not? Oh, not тук някой има една, не остана един нормален човек. Тук всички са в една в тази страна. Някакъв ти пише по Фейсбук. Между другото не съм ти приятел. И ти му казваш, ти си лайно. Лори каза! Още! Ти си лайно. Он е лайно. Ти си лайно. Он е лайно. Някой ти пише по Фейсбук, че... Между другото не съм ти приятел и ти му казваш. Ти пък си ма едно! Моя човек! Това е най-якото видео! Опа, паднаха на шапките! Фак! Бързо! Чай! Някакъв ти пише по Twitter и на Facebook. Да. Между другото не съм ти приятел. Ти му казваш. Ти пък си ма едно! Друг път ти каза. Да? Че ти я завидял. Видял ме? iPod-а, iPad-а или iPhone-а. И ти му казваш. Какво са Sony? А за Sony Xperia? Ти пък си лайно. Тук ми останаха един нормален човек. Да. Само лайна. Останаха в този град и свят. Само лайна останаха. Вселената само лайна. Само лайна! В този град! Добре. Всички тук са лайна. Мале, в транс съм човек! Мале, не знам хората, които... Някакъв ти пише в Фейсбук и Твитър. Нещо, което те е доста и ти му казваш... Ти пък си лайно! Най-голямото лайно. О, това беше лейбла! Добре, ай си, майко, една минута още, човек. Добре, аз се трусам тотално. Някой ти е купил таблета. Не, кой го беше? Нещо там друго. Да, телефона ми, човек. Ти му казваш. Какво? Ти си най-голямото лайно. И той ти казва. Добре, какво ми казва той? И ти си лайно. О, не! И почваме да денсим всичките! Ти си лайно. Някакъв ти пише по Фейсбук. Нещо, което ти те е ядосва. Да. Какво ми е ядосва? Ти му отговаряш, знаете какво. Ти си лайно. Тук остана само един човек. Какво останал един човек? И той съм аз. И той съм... Той съм аз, добре? Който не е лайно. Другите всички са лайна. Които се ръд през 5 минутки.
вкара малко Slipknot накрая. Това беше всичко. Чао, приятели. Не мога. Човек, това беше най-якото клипче, човек. 158 000 преглеждания. Май съм позакъснял отново. Уникално, братле. Надявам се това лапе да не ми гледа клиповете. Моля. Така. Добре. Да. Знаете ли какво от зверове такива? Днес, нали, излязох да потренирам и да, представете си, излизам от нас, вау. Ха-ха, колко сте забави. Но вие сте война. И той ми каза: здравей, имаш ли 20 стотинки? Аз му викам, нали, да съжалявам, нямам, не си нося пари. Той каза: ти пък си лайно. И аз му отговорих: ти си по-голям лайно. И двамата, след като казах ти пък си по-голям лайно, и двамата... Добре, стига толкова. Окей, значи това клипче беше уникално. Уникално, 10 от 10, 10 от 10 и последната ми оценка е 11 от 10. 20, 31 от 30, браво, уникално. 31 от 30, дайте своята оценка за този клип вдолу в коментарите и... Човек, какво гледах по дяволите? Добре, също така може да ми предлагате клипчета, на които мога да реагирам. Нещо такова ми дайте, не анимета, братле. Сълт анимета са тъпи. Голям Crash Cross. Сега феновите ти ще те издат целия. Не трябваше да казваш, че аниметата са тъпи. Не го казах аз. Не го казах аз, наистина. Не бях аз. Някой... Ай, кой ме е видял? Аз съм го казал. Кога? Кой го каза? Кой каза, че никой не е видял? Не съм го казал аз. Ти пък си лайно! И нещо, което искам да направя, да успамите коментарите. Напишете хаштаб. Напишете хаштаг. Ти пък си лайно. Уникал! Добре, хора, надявам се да казвам този клип, ще забавляваме още. Сега ще поиграем малко фифичка, така че следващия клип ще бъде на FIFA и след това може би ще играем GTA Vice City, за тези, които постоянно питат в коментарите. Ще се видим вече в следващия клип, до тогава и бъдете здрави! Ти пък си лайно! Ти пък си лайно!